си спокойно. Спокойно си легни, аз ще си снимам. Ама изчистим пак ученцето. Горе очи му се правило. Че сега ще го правя на работа, ще виж как ще го прави. Не. Го снимам така, докато спи. Как спинка древното се учи. Сега ще го дигна. Чакай бе, спокойно бе. Да го дигна на рамото, за да по-нависоко, може да се удобно. Това не се ли оригнал още? Аз това държи, но че тя го пусна. Марти. Где не се оригна нищо, той... Тия пиберони са такива. Против въздух. Слънцето малко, виж къде е слънцето. Това е спинка сега. Сега вече се спал дълбоко.